$100 да си купиш една така, една чоколадова, да се почастиш. $100 една чоколадова си купиш. О, Стефчо, ти се навреда? Ами аз не съм таква, аз съм от любов го правим према Ленчото и према тебе. Како бре $100 ти се навредам? Вервай ме, много пари ми даваш тут. Боте, малко ти се, еве ти ще сто. За кифла. За йогурче, еве ти ще сто. Уште 100, синка! Ти ще сто, Уште 100 и, значи $100 една чоколада се почасти с другар хепен на боза. Да си купиш. Леле, Стефчо. Ало те. Ами завие пари, бре, Стефчо. Анджелина Джоли ке ти ами сам.